Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм OneBoot и това е OneBoot TV channel. Сега ще покажа, както казах на епизод, че ще направя малка къщичка тук, базичка, близо до града. Ето, Опа, лагна нещо. Не съм резкал компютъра от 100 години. Така. Ето това направих за сега. С нов texture pack съм, който е доста по-як. Дървото всичко много готино. И това съм направил за сега. Доста се поразкарах. Неля ден. Вчера. С нощи. И съм правил горе-долу нещата. Сега доста дърва съм изсякал, но пак ще ида. Е, това са всички неща, които имам, не съм ги слагал в чест. И джавалите, насрах нещо. Я ще кажа какво е то. Спрял съм, когато билдвахме, бях спрял животни и чудовища да се пускат. Така че, сега като се кача, ще прекъсна да може да ги пусна. Така е станала бък. Ще направя едно слабче. Сега не знам къде захаках. Крафтинг тейбъл. Ето. Трябваше да е черно дърво. Бре. Това тук мисля да го правя и тук долу ще има ферма. Така, сега че имам да спра чудовището. И така, ето ни отново тук, мада штрака. Сега, мисля да си оставя някои неща тук, да въртна един меч и да отивам за деня. Шикувам се. Отивам в фермата. В мината отивам. Това е обща чест. Тук най-забутания ще бъде общ. За общи глупости. Сега ще си взема единия крафтинг тейбъл, ако ми потрябва. Това дърво и столна ще си го направя. Боже, сега чува се къде ще правя мината. Ето, искам да е голяма и грандиозна. Ето на тук. Така. Тук ще трябва да пусна нещо като стълба, понеже все още няма да мога да се изкача. И от тук не е вече точно така. И от тук почваме един канал, който ще бъде закрит после. Мината ще продължи надолу, но сега ще е така. Доста уморително е. Скучно е, че уморително да копаш толкова спините.
Не съм си взел торч. И най-вероятно няма да видите нищо. Най-вероятно това е добре. Понеже копам в момента в планина. И има доста докато стигне. Така, добре. Четър пар. Ще стигнем по-лесно левата. Хубаво е човек да намира въглени. Те са доста важни. И влажни. Ще започвам вече да си правя редовно оцеляването. Когато, нали, приема новите 5 човека, ще има клип с тях. Ще правя клипче, когато в рандома избирам кои ще са хората. И който се абонира, ще може да си види клипчето директно. Аз смисъл, ще му излезе, нали, клипа и може да се намери ника там. Пак, мисля, се занимавам с видеоправене. Смисъл, аз имах преди един канал, който беше до някъде развит. Спрях клиповете, всичко съм правил и вече почвам сериозно да се снимам. Понеже просто харесвам да снимам клипове и харесвам да имам хора, които ме гледат. Това е просто... Знам. Гледам, че има гледане, което е, нали, че ставим от мозъци. Ще такова. Че, нали, добре си върша работа, че правя хора клипа. Дано интрото ви е харесало. Ако не знаете как да пускате кандидатурите, вижте ми на летни клип. Там обясни какво се прави. Така имате огромен шанс да влезете. Ще продавам после материали в магазина. Ще вземам пари. Така. Ще намеря ли нещо малко? Извинете. Ге! Няма идея, как съм късметлията ясно. Вчера кухо ми проверя в минути, днес щърпа. Охо, yeah, bitches everywhere, bitches everywhere, bitches everywhere. Bitches everywhere. Добре, стига ми толкова за сега. Време е да направя ферма. И да събера храна, понеже четърпа ще се случва след малко, като си гледам букчетата. О, не. О, не! Стига е. И вахма. Уж все още не са дошли зомби. Не били дошли ли? Мамо! Само един крипър да гръмни ми липса. Ей, бах, майка! А, храна! Yes. Само да този скелетън не беше. Майко! Прибирам се аз. Тра-ла-ла. Тук е за... Ако няколко хора искат, нали, да... живеят с мен.
моята база, могат да останат с мен, има ли база в сервер. Значи ще започна поредно. Почвам ви как се мъча. Шей! Шей! Чай сега, да ми дойде пауъра и ги почвам. Матхари! Матхари! Матхари, уе! Четър. Трябва ми храна спешно. Но много спешно. Вай! Стига е! Ще взема това око и да бъде се фърлям. Прасе, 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 прасе! Стрели, кока не мога. Прасенци! Hello! Let the bug. What the hell? Тук те по ни ехе още. Ехе още. Ехе още. Ако са три, едното го убивам. Приятелю, добре дошъл във фурната. Пърсето във фурната, папа, пърсето във фурната. А се е. Да се правим на акробатиш нинджи. То ясно. Охо! И ферма ще стане даже. Майко! Стане много яка ферма, ами. Иска се време, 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 време. Моли, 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 че вкарам трето като. Я бай, стига е да иба. Така. А сега като гледам... Вилич. Ко? Вилич. Вилич. Оу, е. Е, сега отивам да ям. Играта ми е предвид. Ям. Отивам да грабвам вилджер. Да има ли вилджери? Ще правим малко търговия, шапа-лапа. Ще му берем фермите. Карвам един път до вилджа и вече аз съм карвам. Е, това го грифах от там. Това е един си дет съм взел. Откричах му. Мале, какво стана? Печени, пържоли, бе, печени. Печени, пържоли, печени. Специално за скъпоценности ще бъде тук в шкафа. Не, най-де тук бъде. Тук ще бъде. И уражейната тук. Цък, цък. Кар че меча е хубаво да си го държа в себе си. Сега за дървет така и беше. Аха. Дърт присент. Станате сега пържолите, като и ям и чум. За храната. Тук ще е за храна, най-горе. Печките. Чуваме до вилджа. Йес! Няма край нищо интересно. И така си мислите. Гършите. Точно с мен тази. Значи точно до портата, където се пада. Горе-долу. Там е вилича. Плюс до портата. Да! По-горе-долу, бе. Те са на 10 метра. Това не съм го видял, когато правих портата. И все пак има прасе там. Все пак добро място. Има виличери. О, ес. Вече си имам вилич. Сега да видим. Е, сега е мой човек. Нямаш проблеми. Чакай му това. Дай ме рада ни гаш, че ще има май. Така. Това прасе кода? Я се опитвам да отварям пръсето.
Добре. Значи тук вече ще ми е фермата. Официално. Това минава към мен. Само не знам с това текшър пак, кое е озряло. А, сега е. То нищо не е, бе. Какво съм взел? Давай. Та ще го мина с диаманти после. Гляд, кеф. Това е сега да си късметлия. Това не знам, да. Много гаден текшър пак. Това ако не са картофи пак. I cut my balls. Ще карам един път. Значи насам. И направо. Да видим къщите. Нещо за убиране. Оф, какви сте модерни огради, бе. Не, баста пи ти вилижи. Колко прасите има, тук сега ще въртне една ферма. С стрелата ще ми чука. Фенсор. Ще по-фенсор и ти правя ферма. Имаме моркови. Почвам да размножавам. Аз мисля да си преместя къщока е тук. Това място по-яко. Право мести къщата, тук е готово. Само забравих как се местиш. Няма нищо. Да го правим. Давай, направо си места къщата тук е. Само че стане се една беля. Трябва да я купирам. Там ще я поставя. Перфект. Сега, дами и господа, които знаете как става, аз нямам да кажа. Много кофти, сега без покрив ще дойде. Как бе? С едно или беше? А? Така. Сега отчем да мършки мост. Сега доди от целя мале. Доди от целя то ще размери на това, не знам. Така. Сега. А как беше, бе, деба? Ага. Е, нищо не съм, бе. Не съм го вкарал под земята, бе. Ага, точно това е станало. Боже... Не мога да оцеля височината. Ей, така, ако е.
Така ще. Мале, колко неща. Чакай да видим. Така съм даже по-яко, бе. Всичко ли е тук? Бре, почвам да... Абе, така ще направя. Само айта не ти май да няма. Всичко то пишеци. И покрива го няма. Еми ще си го опра. Найде. Сега. Обаче ще го направим по-як. Няма да е така висок. Like a penis. Вчера колко съм съмъчил, колко дърво съм изхабил за него. Още един ред. Ваджайна. Ваджайна. Всичко го откломе. Перфект, така добре. Гора зелена е хубава, гора зелена. Имах си ни стълбички там, ако се сещате. Сега малко. Open the dick. Виж като гади се една това. Тук си шпр направено. Бива върна. Сега
След хълнахме, хълнахме. Open the jig. Open the jig. Open the jig. Добре, ай, ми найти, вас кефа. Еми, то всичко уредено, бе. Добре, чао хора, до следващия епизод. И не забравяйте да се кандидатирате за сервера и да се абонирате за мен.